И здравейте, пичове, аз съм Симо и това е първият ми клип за Team Bull Bros. Той ще бъде на Minecraft Survival Games в Mineplex. Сигурно ще има и Survival поредичка. Да, аз ще имам на Minecraft като цяло в този канал. И да, ще играем. Надявам се да няма хакери. What? Добре. Мапът е Fallout, най-много хакери е този мап. Тръгвам към мид. Давайте, давайте. О, има такива батки, има батки тук. С батки няма да се закачам. Защото батките могат ме изнесат. То е изи. Макар че аз имам доста броня. Уау. Няма се заяждам. Спокойно. Заедно си минавам. Помислих, че ме фрасна. Кой вече го е брал този чест? Давай! Тъпия ти пес! Ходи си играй с това пес. Продължаваме, хора. Надявам се да спечелим, но трябваше вече сме по-опи. А ние имаме тази усрана лайняна броня с една златна каска. Добре, така бъгва нещо. Явно от сървъра, предполагам. Там има нещо. Рип. Импист. Добре. Хора, тук беше много напечено. Бяхме близо да умрем. Добре, къде отидоха гащите? Тоест нямаше ли хубави гащи? Рад носи грозен, затова умря. Но беше як кил. Беше I believe I can fly. То беше просто one tap, който one tap не ще биеш. Беше за one tap, но аз го one tap и бих. Защото това много е готин. Бам се. Надявам се клипа да се хареса. Добре, аз още нямам хубава броня. Чуйте, тук ще си оберем малко картофки. Това са моркови. Уоу, тук някой отвънка е решил да си кара камиона точно са. Добре, поне имаме фул броня, но пак сме с лоша броня. Аре бе! Бат Герги, задушавам се. Тук някак... Надявам се да мога да взема supply дропа. Пред това вече е малко по-хубаво. Ени гащи са ни дай. Ени хубави гащи, пантовки. Добре, близо съм до бордера явно. Бързо. Не, гащи, рип гащи. Добре, спокойно, панталонки, няма нищо. Ес гащи. Сега отивам на supply дропа. Да видя, но той е сигурно някъде далеч. Далеч. Тази вселена. Тон.
Добре, извинете за излишните шумове, но брат ми тук говори. Воу, сники бики лайк. То с май хакер. Воу, тези скилове как се обръщаш. Тези, воу. Еми сега ще ми звънне някой. Сега е най-подходящото време да ми звънне някой. О, не. Съм добър човек, добър. Трябва да бягам да се реджена. Той не ме гони, ма все пак. Съм минавах от тук от началото. Тук е имал някакъв. Надявам се да не си е бат, да не е някаква батка. Това няма ми трябва. Имам достатъчно храна. Добре, 92 блока, той е някъде там. Предполагам. Ма не съм много сигурен. Елате, батковци. При батко. При баткови батков. Хайде, батко. Дай блокове. Какви блокове? С кого говоря? С компас скоро ще се изхъби, затова ще взема това. О, чувам бордера. Тихо, бордер. Притесняваш ме. Аз няма да вземем игра, но поне направихме някакви килчета и ще се опитам до трето място да стигна. 79 блока, той някъде е натам или натам, но по-скоро май натам, защото компаса ще някъде на тук. Тук чухме някъде. Ще трябва да го издебнем. О, то се намидва. Ко става, мой? Как я караш? 5 стрели. Кибики лайк. О, то слезел са плая. Ела да те зашия. Да те зашия. О, то си има и енчант меч. Добре, това е нашия трип. Не. Моля те. Всичко дам. Само не и ти. Давам ти всичко, ето ти братвичка. Ще си играеш с нея. Само ме изчакай да се редженна и ще се биеме колко ти искаш. Ще ставаме. Ще правиме копон до сутринта. Само да се редженна. Лулулу. Сърпрайз, мадърфокер. Брат. Втори. Нищо, хора. Втори дафак. Еми, това ще е за клипа. Аз бях Буста, аз бях Симо и